Своите съвети за отслабване с нас ще сподели самия той. Казваме добре дошъл на мистер Аман Соот. Здравей. Намасте. Мастер. Как сте? Какво става? Виждаме, че правите изключителни фигури. I'm fine. Добре съм. Да кажем, че Евелина Иванова ще ни помага с превода, за което предварително благодарим. The interpreter is Evelina Ivanova. So how are you and the exercises that you're making? Really extraordinary. It's not extraordinary. When you are doing yoga, yoga is not Не са необичайни толкова тези упражнения. Когато правите йога, йогата не е толкова трудна. Трудно е само тялото, как да го контролираш. А преди да започнеш, или може би в миналото, имало ли си поза, която си мисля, че никога няма да можеш да направиш? All pose today I'm doing, I never thought that I can do it. Всички пози, които правя днес, си мислех тогава, че никога няма да успея да се справя с тях. Before I was a judo player, 16 years I play only judo for India. Преди това спортувах джудо. 16 години съм спортувал джудо само за Индия. Професионално. And in one championship, I injured my back. И по време на един шампионат си нарани гърба, кръста. And then I go to the yoga class. My teacher, his name is Dr. C.K. Misra, NIS chief Тогава coach. отидах на йога и тогава моят учител Саки Мистра, той е Сика Мистра. And he helped me to heal my back. И той ми помогна да си излекувам гърба, моя йога мастер. And then I fall in love in yoga. Влюбих се в йогата. And I think I should help the people. И започнах да си мисля, че трябва да помагам на хората. Добре, йогата като клише се възприема като по-скоро духовна практика. Наистина ли с помощта на йога човек може да отслабне? Което е един проблем, който много съвременни хора имат. Yoga cannot make slim. Yoga can make the people balance. Йогата няма да ви направи по-слаби. Йогата ще ви направи по-балансирани. If the person is fat, he come down. Ако човекът е по-пълничък, такъв той се успокоява. If the person is too slim, he come up. Започва също така да отслабва. Ако пък е прекалено слаб, той започва леко да надава. It's a nature, it's make the 50-50 balance. Това е нещо съвсем естествено. Това го има в природата. 50 на 50 баланс постигаш. Добре, друго нещо, което хората, пак да кажа съвременните, колкото и да е клиширано, очакват са бързи резултати. Постижимо ли е това? 100% бързи резултати чрез така наречената детокс йога, детоксикираща йога. Пречистване на вътрешната система, което дава веднагически резултати. В какво се състоят резултатите? So what are these results? What are these immediate results? If the person is very high fat, in one day can decrease 20 kg. Ако човекът е много дебел, за един ден може да отслабне с 20 кг. Това звучи направо невероятно. И не за един месец, а за един ден. Как става това? How does that happen? We will drink the water 8 times. 8 пъти на ден пием вода. Това е специален вид вода. And that water, the color of water we are drinking come out through the anus. The same color. И цвета на водата, която след това минава през каналите и се изхвърля от тялото, е абсолютно същия, като този, който си отпил. It finishes the all fat cells, the metabolism of the fat cells. Масните клетки, то стимулира метаболизма им. It is the only one detox therapy in yoga, not in medical science. Единствената детокс терапия в йога, не, това го няма в медицинската наука, има го само в йогата. Какво слагате в тази вода? What do you put in this water? You said it's special. Only the mountain salt. Само така наречената планинска сол. And sometimes lemon. А понякога и лимон. The mountain salt not effect on the high blood pressure also. А пък тази планинска сол не ви повлиява върху високото кръвно налягане, ако имате проблем. Добре, всъщност после ще ни дадеш и рецептата как с Деси да си направим водата? Will you give us the recipe how to make this water afterwards, Desi and I? Do it by yourself. Не може сами да се справите с това. Because have some symptoms, if your body is not helping you, you need a guidance program. Има някои симптоми, ако тялото ви някакси не кооперира с вас, на вас
вас ви трябва човек, който да ви води, да ви насочва. Тоест това може да се прави само под надзора, така да се каже, на някой като теб. 100%, да. Някои от йога техниките, може би това за водатели, може ли да се прилага при деца? Maybe the thing with the water, can you do this with children? That is the slimming yoga flow I have. And hatha yoga, this is helping very fast. Отслабващата йога и хата йогата, да, тя помага много бързо. But can you do it with children? Kids, little kids? We can do. Но и да, може с малки дечица, да. Children, we make it a funny way. С децата гледаме малко по-забавно да подходиме. With wall yoga, yoga with wall, yoga flying. С стената, използваме средата, летяща йога. Yoga with wall. Йога с топка. Simple ball. We do yoga in a method of playing. In a metal plane? Yeah. Okay. Значи правим йога на една метална повърхност понякога. Защо? Why? Why the metal plane? Because we have a lot of method of teaching. Methods? Yeah. The techniques of teaching. Some visual method, audio method, playing method. Той по-скоро каза прости методи, а не метална повърхност. Прости методи. Казва, имаме различни видове методи. Имаме такива по-простички методи, по-сложнички методи. Всичко си зависи от човека. Как той иска да научи йога. Some people understand it's so boring. Yoga is very boring. Някои хора казват, йогата е толкова скучно нещо. It's only inhale. Това е само тук. Вдишване, издишване и до там опират нещата. Добре, а как е през твоите очи погледнато? And how do you see yoga? Yoga is genuine. It make our body plus with breath, plus with soul. Значи йогата обединява тялото ни, начина ни на вдишане и душата ни. Значи това е един комплекс. Yes. It helps us to know why ourselves, for ourselves. Помага ни да се опознаем, себеопознаването. Какво се случва с нас? We know about the outer energy. We don't know about the inner energy. Знаем много неща за външната енергия, обаче не знаем много за това, какво се случва вътре, вътрешните потоци на енергия. In yoga, when we do the pose, people think only 6-second posture make you very slim. No. Когато правим позата в йогата, хората си мислят 6 секунди от тази поза и веднага отслабвам. Не става така, да. Like a magic, не? Добре, какво ще... Можеш ли да коментираш в Америка сега е много... Can you comment? In America right now it's very popular. Така наречената гола йога. People do the so-called naked yoga. Hot yoga. Hot yoga. Bikram yoga. Hot йогата, да. И понеже има дискусии дали да я забраняват, ти какво мислиш за тази йога? There's been discussion whether they should ban it, forbid it. What's your attitude? What do you think about it? Hot yoga is good for the people those are really suffering or overfed, according to the weather over there. Така наречената hot йога, той така казва, е много добра за хората с много наднормено тегло, което... It's not good for the normal person. Но не е добра за така обикновения човек, който си има така малко излишни килограми. Because when we sweat in the force of the machine, our body temperature is 37 degree normal. Защото когато започнем да се потиме под влиянието на машините, които са в стаята, нашата телесна температура е 37 градуса. Това е нормалната. In the room temperature they create high, like a 42 degree. В самата стая се създава една много по-висока температура, като например 42 градуса. And there is a science formula, plus become minus. И има една така наречена формула, която е плюс и плюс прави минус, не плюс. So the high blood pressure, for the high blood pressure, hot yoga is very good. For the low blood pressure, за високото кръвно налягане, хот йогата е много добра, но за ниското кръвно налягане не е толкова добра. And the second thing, when we do the hot yoga, in the power of machine, we lose. И второто нещо, когато правим хот йогата под въздействието на машината, useful minerals and useless minerals. Губиме полезни минерали от тялото си и и употребяваме по-малко минерали също. Дали би могъл да ни покаже нещо, което би могло да е полезно на повече хора? Something useful for the largest part of people. Something an exercise, but something for the... No? Да. Сега? Ако искаш, да. Заповядай, приготвили сме ти. They're well prepared. I can show you the washing machine. Мога да ви покажа миялната машина. Така, миялната машина, така го наричат. Казва си и намалите теглото. Магически, няма проблем, ще го направя на място. I will exhale. Сега ще издишам.
какво нещо? Това е изумително. Дези, виж ли къде трябва да стигнеш ти, за да може да сме добри души? Достатъчно е. Добре. Какво постигаш ти с това упражнение? Какъв е ефект? What's the effect of that exercise? This is the intestine muscle. Middle intestine. Това е вътрешният мускул, който е на дебелото черво. This is called noli. Ноли се нарича, така известен. And when we do, is the intestine bag, it's moved like a Обивката machine. на дебелото черво започва да се движи точно като машина, като миялна машина. It clean the dust around the stomach bag. И започва да чисти праха около стомашната стена. It's helped to stimulate the stored energy from the sides of the fat cells. И така той стимулира енергията, която се е акумулирала в масните клетки. И всеки може да направи това нещо. Need practice. Само ви трябва да се упражнявате. Благодаря ви много. Приятен престой в България пожелавам.